Аз съм MangaBee Gamers и днес ще играем заедно с Гошо на една нова игра, а именно Shadowgun Dead Zone. Както виждате, това така изглежда играта. Аз ще се спауна и да видим какво ще направим. Тук що се изтеглихме с Гошо и защо не знам за какво става въпрос. Точно така. Да, ето лъжи след това. Веднага му убиха, естествено. Значи трудни са контролите, не е нещо друго. Чакай бе, още от началото от минута. А, брат. Не, аз. Аз го починах в минута, брат. Аз го починах в минута още. Да видим, защо ли ще изцелеем тук. Защото си пак игра хора на 9 матч. Не се чувствам. Дайте ни лайк, ако ви харесва тия проекти. И защо цялата работа... Гръмнаха ма се шотка, дай. Туфак, лупра! Туфак, видя ли какво го направи? Вау! Значи не, само той се спамва до мене и аз се опитвам да му направя хедшот и се допираме от това. Брат, и той изведнъж става, аз го бутам, той става и ми прави. А, чакай, аз ме убив. Не, ще го чакаме и така. Опа, не! О, кога бе, аз не го видях бе. What? Аз изобщо не го видях кога се скри там. Чакай, аз ще влезна в твоята стая, че ми спочвам. Влезни. Чек. Влизай вътре, нали, ангеле? О, някой ме цепи! Fuck you! Оставете палец нагоре, ако знаете кой е вълч. А, не, не мога! Fuck you! Защо? Какво? Аз не мога... Къде отиде, бе? Аз не мога да че влезна. О, oh, yes, убих го! Не мога да добавя кога-то. Yes, убих го, fuck you, ма съм на малко кръв. Game, friends... Те, ми убим, аз бях на хипермалко кръв, човек. Извинявай, ма бях на много малко кръв. Какво значи това, че нямам приятели, бе? Що тук, що си стегли играта ми, не би? Не, защото играта е бъгава. Fuck. Ей ги бе! What the fuck? What? Изпълваш ли си гранатката? Не, аз само ги цепам така. Искам малко да се пробваме така да ги цепам малко с... това с... То бандит ли, да, към сутерно оръжието ми. Бомбата няма смисъл, защото... не мисля... Те се крият повече, те не са нещо... Е, как няма да... What the fuck? Къде сте? Той е бил зад мен! Той се бута, хвърли му граната! Хвърли гранатка! Чакай, че това дукото призареда, брат! Хвърли гранатка! Аз звукото фърля гранатката има убил, брат. Сори, ама той има убил, брат. My game has been found. Join the gang. What? Чек. Е, го видях го тука. Тя го. Ето го. Къде? Очаквайте да почнем с скоро... Ой, те тепа, как ме разцепи. Очаквайте скоро да почна нова поредица на Five Nights at Freddy's. Много скоро, след като свърши този клип, ангеле. И да бягаш някъде се скриеш от Five Nights at Freddy's. Замеря с граната! Оу, вау! Брутално! И къде? Fuck you! Fuck you! О, what? И той го направих нищо. Той го съсипах и той ме съсипа после. Значи чудя се как от колко удара в главата и той падна и пак се изправи. Взе си по някакъв начин това шотгън, не знам какво е това, и ма цепна врат. What? Чакай. Ето ги. Оу, как е? О, я скил. Фак, ей, не можах да го убия на други. Сори, ама аз тук съм много гест. Играем с два различни сервера. Какво ще тук? Так. Next spawn.
Окей, ето го. Само въгълчетата се крият, бе. Я ще скрия въгълчето и... Ето го, ето го, бе. Начи, бе. Умри. Е, за малко ми иде. Те са отсякъде, бе, хора. Просто те отзад, отпред, те направо се сипват. Извинете, ма. Умри, че бе. Най-гадното е, че може да се спална точно зад вас. Ето го, ето го. Оу, два кило подред, браво е. А, умри, бе. Е, бах, майка. What the fuck? You won 9... Не ми 9-то място, сега извинете, ама за първа игра... Когато тук що... Място тук що се инсталирах, брат. Ама те ни бяха повече гестовете, т.е. ботовете ни... Те и ботовете, де, но... Бяха по-малко, сега извинявам. Добре. Има лейтър... Умри! Имам 9-то място, сега извинявам. 2 кила, има някои дето направят 17, те просто са играли много повече. Ега ти получи си за пушката. Бак. Добре, ще изиграем още една игра, мисля това да е правил на клипа. Така, 9 матч. Много кратък клип. Ем, човек, куда да направи? Сега извинявам. Да, чек се, разберем. Какво ще направим сега в този матч? Давайте някои съвети, ако искате долу в коментарите, който играе съответно на тази игра, защото не мога да играем всички. Еми се, все пак. Мен ми харесва тази игра, защото на теб харесва ли? Била я. Добре, изпи го, да. Добре, видях, че гестовете са милион в този сервер. Ай, 3, 2, 1, бум. Така. О, там някой, ще намери страната. Да. Ай, не, оцелих го, ама не го убих. Гестче е лодка, гестче. Ти още не са осъзнали, че сме на 9 матч, what the fuck? Ой, гестче? Да, бе. Добре, да, значи аз го убих и той после ме уби мен. Deal with it. Оу, гест ма гръмна хората. Да, ме някой гест ма гръмна. Те са, защото тук що си и те са инсталирали играта и сега се въртат от някакви... Умри, бе! Но той е професионалист. И той трудно се извинява, ама... Уи! Обръжа мамка ти, бе! Няма никой тук. Умри, бе, те... Оу, как е? О, батерията ми пада, той ме убива. О, яс убих го, яс. Каква битка направихме, хора? Ама, пристани супер малко. Сега да пътам тъчка. Пък? О, кила си така, да ти ева майката. Само той се появява и ми взима киловете. О, трябва да ме си бъде. Пък, кил, стреляй го, стреляй го. Уап, yes, убих го. Той беше и в миналата игра, хора. Ако сте гледали внимателно играта, ще го видите. Ти го убих. Кой? Да, ето той е същия. Кой е чели в националното лотаре? Никой. На! Yes, убих го и после някой друг му уби. Добре, бе, тази игра със сигурност... На трето място сме 4 кила сме направили, хора. Правим ги. Има още 4 минути до края. Оу, 5 минути. Той клипът ще стане дълъг, ама. Получих 5 минути, защото... Е, как му ще пина? Топа някакъв хвърля гърна. Чак, тези ги изчакам и тук. Ето ги, бе. Рейдж. О, аз убих един кил. Пътъл! Еми, сори. Сори мотори! What the fuck, аз съм за него! What? Най-накрая ме уби! What the fuck, най-накрая ме уби! Ой, съм второ място, 8 кила! Та игра... Аз да правих тест, как съм? Аре, бе, си ти... Автоматичен ли пистолет? Да, да. Его сега толкова. Аз го тровам. Трон! Гест! Убива!
О, ес. Нали? Ес. Умре. Чакай, ще. Сега си наред. Ти си наред. Раз ли? Не, той е един. Знам. А, fuck you. Ей, шопа. Ми как ско... What the fuck? А що ми зараш толкова бълно? Е, ми убима се. Ние ни се преследвахме като куча и котка. Извинявай, второ място, хора, 7 кила. Или 7 ли бях? Колко? Аз преди 8 ги казах, сега не знам що 7 ги кам, просто не видях. Добре. What the fuck? Къде сте? Ето го. Ще го целя с краката, ще го целя в краката. Yes. Убихме го. Тоест не го убихме ние. Защо? Защо? Аз съм много прав. Защо стоя тук? Нещо ми се бъгна. Просто ми се бъгна. Стоя в един ъгъл и нищо не правя, разбираш? Добре. Значи да, 7 кила, 7 аз. Що съм казал, 8 нещо? Така. Уби, бе. Умри го. А, сега ще не пусна. Да, но супер направо. Аре, бе. Претърколи се назад. Чакай, трудно ми е. Просто контролите още не съм свикнал. С тях ми е трудно. Ария, сега ще свърши играта. Сега се спауна. Next spawn. Има още една минута, хора. Мисля да свършам префектиан клипът. Пета една минута. То от далечи. О, те го убиха, бе. Ех, мамка ти. Вземи, бе. Yes. О, това също ще ме отигра. Ес. Yes. Убихме го, по-скоро нашия отбор го уби. Как го убираш, бе? Фак. Едех, и пак ме убих. Тие бълак го прави. Само лак. Ами, трето място съм. Интернет. Къде сте, бе? Чек. То го удари с главата и то умря. О, не. Ето ги. А то с граната му. Разбираш ли как стоят нещата? Да. Добре, че го уби всъщност. Не, защо? Това е чиста подиграва. Сега, извинете, му бяха двама. Единият отпред, другия отзад. Аз за малко... Единият отпред, другия отзад. Добре, fourth place. Добре, съгласен съм. Ами да, мисля да приключвам така, хора. И ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате към нашия канал, също така е. Дадете един палец нагоре, за такива... Има двете, има фейсбук. Да, на всичко. Ей, и това беше общо взето за нас двамата, Ангел и Георги, за днешния клип. Чао. Довиждане, пичове. Ще се видим.